Деси Добрева ни гостува. Добре дошла. Здравейте, много ми е приятно. Благодаря за поканата. Направо не е за вярване как една такава изключително финна, елегантна и буквално слабичка дама вади такъв мощен, внушителен ангелски глас. Мощен и ангелски, малко... Не може ли двете? Изключвате ли? Благодаря за комплимента. Следствие време... на талант или на работа? Много ми е интересно. Какво се движи? Първо е таланта, естествено трябва да го имаш. И едно време много се шегувах с моите колеги, които също ме питаха. Аз бях още по-слаба. И казах, аз го взимам от косата си, затова не я пипам. Тя остава винаги една и съща. Първо е таланта, след това идва много-много работа. За ушлайф. Да, хората в нашия бизнес, особено в световния бизнес, където действително това си е голям бизнес, казват, че таланта е 1%, останалите 199% са труд. По какъв начин ти си се насочила към определения тип музика, който харесваш? Защото виждаме твоята кариера вече доста богата и си минала през доста етапи. Това, което харесвам, е много богато. А това, което пея, да кажем, е малко по-синтезирано. Моите интереси са изключително разнообразни и не само в областта на музиката, но аз съм израснала с класическа музика, тъй като съм завършила класическо пиано. И все още свира, затова няма маникюр. Но аз свира произведения като Шопен, т.е. композитори Шопен, Бетовен и така нататък. Т.е. ти си музикант-музикант. Абсолютно. Аз съм абсолютист, имам абсолютен слух, което понякога е плюс, понякога е минус, както в вашето предаване. Да. Но, освен това, съм израснала с нашата народна музика, тъй като едно време, по единствената медия тогава, когато бяхме малки, всъщност излъчваха страшно много народна музика и аз така съм закърмена. Аз просто съм израснала с тези песни и ги знам от тогава. Много джаз слушах. Естествено, слушах и Мадона, и Майкъл Джексън, и Уитни Хюстън, и Марая Кери. Това ли ти помогна да правиш нашата автентична фолклорна музика, да я правиш толкова модерна като звучене? Защото, действително, това е залог. Хубаво е... Обаче, ако не е модерна, младите хора няма как да ти пълнат залите. НДК, сега в Пловдив ще кажеш, концерт предстои такъв грандиозен. Явно трябва да се малко да се пипне. Ще ти кажа, че моята първа среща и сблъсък с публиката като певица беше в 10-ти клас. Аз исках да бъда оперна певица. Още в 7-ми клас. Но не ме допуснаха, защото бях много клещова. И казаха, докато не качиш жени 10-15 кила, изобщо не ни се вясвай. И аз не се вяснах, защото така и не ги качих. Докато направих сега, съжаление, да. Това е една надбъдната мечта за мен. Аз така и никога не учих оперно пеене. Но започнах да уча модерно естрадно пеене, защото ми се пееше. Ние с сестра ми огласявахме постоянно банята и съседите вече бяха писнали тотално от нас и казаха, я, вземете го запишете това дете и на някакво пеене. И в 10-ти клас ми се случи така, че трябваше да изпея една песен на Елвира Георгиева, която не беше за комуночитача, друга беше. И аз излязох на сцената и в момента, в който видях залата, видях публиката, очи в очи, и разбрах колко силна е енергията и възвръщаема моментално. В този момент разбрах, че с пианото съм приключила. До тук на сетне вече аз си го изкарах до край и то съвсем сериозно, но просто когато свириш на инструмента ти си в страничен, ето така, профил към публиката, ти си затворен в себе си и чрез пръстите предаваш своята емоция. Когато си на сцената, ти си директно срещу хората. Гледат точно така. И ти имаш момента на властта, едва ли не, да им повлияеш на тези хора. Ти имаш и предстартова треска. Винаги. Така? Да. Въпреки опита и така нататък, има тръпката преди да. Абсолютно. И да ти кажа, ако я няма тази тръпка, според мен няма да има истинността в изпълнението. Аз съм много искрен човек по принцип и съм същия човек и на сцената. Аз преживявам всичко. Някакви ритуалчета, нещо, или по-скоро се съсредоточаваш? Адски много се концентрирам, не говоря с никого и ми адски неприятно, ако някакви хора ми стоят и ми говорят. Да. Просто се затварям в себе си, защото имам нужда от тази концентрация, имам нужда да се затворя, за да мога след това да изляза и да дам всичко от себе си на хората, които са дошли, които са платили
за да дойдат да ме гледат. Не си като Влади преди предане с мокра кърпа да стоиш и да... Аз това ще ви кажа, че аз съм така, но ти винаги ми дърдориш на главата. Аз ти дърдора. Я кажи сега за капките, защото капките са много интересно предизвикателство, обаче за доказани творци не е ли риска по-голям, отколкото възнаграждението? Винаги има момент да се изложиш като кифладжия. Това е един добър момент. Но се пречупваш и израстваш. Да, точно така. Абсолютно си прав. Пречупваш се и то много. И може би това ти помага да израснеш. Ето, и като артист. Ето изпълнение, което виждаме сега. Който не може да те познае. Да, тук голям зор беше за мен. Аз съм много скарана с хореографиите и освен това съм много скарана с това да изляза извън себе си като образ, защото моя образ просто толкова е навлязал в мен. Силно его ли имаш? Не его, просто, както казах, аз съм много искрена и всичко, което излиза от мен, излиза в момента. Да. И ми е много трудно да го спра да излезе. И да се правиш, нали? На... Да, да се правя на някой друг, това е малко изкуствено. И затова аз действително се опитвам да вляза под кожата на този човек. Много и ми е много трудно. Усеща се. Буквално на финала, за голямо съжаление, много е приятно да си говорим, но 28 март. Да. Страхотен концерт Пловдив. Да, наближава. Искам тук да кажа, че за първи път ще посрещна рождения си ден на сцена. Трудно взех това решение, обаче не случайно го взех, защото за мен рождения ден е... Много голямо преживяване. Аз се вълнувам. Една седмица не мога да спя преди рождения си ден. Видиш ли в дупка? Не, напротив. Избухвам. Избухваш от... Да. Излизаш. И каня всички хора. Едно време бях известна сред моите приятели с най-невероятните купони и рождени дни, защото просто който срещнах на улицата, го каних на рожден ден. Винаги... Но и още билети. Има, да, съвсем малко между другото. Последни билети, така че който има желание, това е концерта Лудо Младо, който всъщност миналата година направих в зала 1 на НДК. И сега ще го поставя в зала Сила в Пловдив. Също е едно голямо предизвикателство, защото голяма зала, точно така. С някои нови акценти. Много се вълнувам винаги преди да направя такъв голям концерт, защото първо това са най-любимите, най-сърцатите български песни. Безспорно. Всички ги знаят. Докосващи. Толкова хора са ги изпълнявали. За мен също е голямо предизвикателство. Аз да съм един от тези хора. Да ги представя по нов начин. Да. По-различен. И затова давам действително не 100, 500% от себе си. Буквално си вадя сърцето и ето така го подарявам на всички. Ти ли очакваш подаръци на рождения ти ден или ще има подаръци за тези хора, които са на концерта, освен твоята онлайно пеене? Аз много обичам подаръци. Няма да крия. Много ще се радвам всъщност да видя една пълна зала, ама пълна с енергия и емоция, защото аз ще дам действително всичко от себе си. Разбрах от колегите, че ще ми правят страшни номера на сцената, затова ще бъда искрена успех, на концерта. Успех от сърцето го желаем, ще бъде страхотно. Това беше плюс-минус за днес.